Его е? Какво? Да бе! Да не ни снимаш сега. Хея на Шабан Шаулица ще сме. Сръбска. Айде, за това се пусне. Дай 20 лева за снимка, ти ме снимай. Нови гуми за велосипеди, моля! Да не си завършил полиграфия и фотография, аз съм го завършил. На Питака съм ходил, може би за първи път преди около 30 години с майка. Така, това е един плод, който съм го намерил до моста Чавдар с колелото и си го донесох ето така, с колелцето така и караш. Супер. Така, Румене, може още усмивка, още, да, щастие, пълно щастие, чудесен, да, супер, още малко, така, добре. Голяма работа, много е добър. Аз гледам в интернет фотографиите, везенни са просто. Басове или нещо от сорта. Никога не можа да се науча да свиря на нищо, не е моето. Но... Сега тук искам да отворя една скоба. На времето имах интернет зала и един от любимите номера на всички в интернет залата беше да се свири на този акордеон, когато някой друг говори по телефона. Това беше основно. Да, можеш да опиташ поне една програмка да видим. Сега? Да се случи. Да, може ли само да ми помогнеш? Да. Ето това беше, звъните по телефона и ето това се чува. Нали, обажда ви се жена ви, къде си, на работа съм, не съм в компютрите мило. И се чува. Да, нещо е такова. Да, чудесно. Това е чудесно. Можеш да го разтегнеш колкото можеш. Седнем на столето и искам и малко главата да бъде настрани, посока светлината. Да, чудесно. Правя някакви принтове, участвам на изложби и ходя време на време на някакви базари, за да популяризираме фотографията като някаква форма на изкуство. От някакъв стар автомобил е било свалено и след това изхвърлено. Стилът ми, най-грубо казано, може да се определи като някаква форма на нещо като поп-арт. Има нещо като магически реализъм, също в много широк смисъл. Смятам, че специално тази естетика, към която се придържам последните 5-6 години, е най-подходяща за това, което правя. Сега има една така теория, че шедьовър е произведение на изкуството, което се намира в идеалната си форма. Тоест, винаги, когато създаваме някакво произведение, трябва да помислим в каква форма да го предадем, т.е. коя е неговата си форма, най-удачната за самото него. Този общ проект, ако щеш, или цикъл, портрет, или там, както мога да се определи, е най-добре да бъде реализиран в този формат. Видях нещо много комично. Един съвременен художник каза, че всъщност е гледал ужасно много фотографии и затова е станал добър художник. Пък, нали, при нас, т.е. в момента, нали, с мен обратното, аз гледам повече изкуство, картини. Смятам за успех дори и това някой да спре, да се замисли за малко какво сме искали да кажем, дори да не хареса това, което правим, пак е някакъв вид реакция, мога да кажа. Нали, и по-добре да имаме реакция, отколкото да имаме тотална пасивност, защото, нали, тоталната пасивност става, нали, така, в един момент става и апатия, нали, което пак съвсем мисля, че не ни устройва да имаме апатично общество. И айде, ако трябва така да кажа, това е, нали, ще го формулираме по този начин. Съвременното изкуство има за цел да накара човека да мисли или да се замисли, нещо